Тук хващаме Боба как бие. Говориш ли? Да. Значи с Ерасмус обсъдихме една много интересна тема, която естествено няма да обсъждам сега, докато върви записа, защото е плюс 18. Да, за това ще спраме. И аз съм много тъжда, ще се кича бял тима. Така да си много хора. Бъдете радушни, иска да чуете историята, може би чуем в коментарите. Ще казват, каква е историята, омъга? Или убийте ги тия двамата. Да, това ще е по-скоро. Не, според мен аз повече няма да правя никакви неща. Сега какво е? 2-1 за Аксел. Това го има фани. Аре, Джин. Джине. Много яко. Те удари на Джин супер много кеф. Клем. Това са му нови точно в тази игра, много са яки. Лак в момента много силен. Това е на бакролчик. Силен е, да. Не е ли много? Силен е. Не е то. Силен. По турнирите ходият сега. Критик си играта много пъти. Значи последният турнир, който беше някакъв корейски, пича го взе с джимпачи и боб. Не корейски ми е, японски. Джимпачи. Какво джимпачи? Нали тъп? Не ми уж тъп, ама ги разнесе доста. Значи, по принцип, играта е пълна с баланс, нали? Колко е балансирана, че се пръска по шевовете. Не знам до какво е, но да. Не ги разбирам вече тези неща. Аз си пускам някакви човече и се опитам да играя. И си цъкам. Не се занимаеш с В смисъл, да. Не трябва. Купали между на това. Не знам. Не знам колко му е взел човек. Не я разбирам тази игра. О, май гад. И това е край екзекуция. Значи... Палачко. Защо? Така. О! По принцип, да. Може да, ни ръчички, после в стената има две ръце и рамо. Но май факт толкова взима. Нищо, малко ще знам. Браво, бе! Браво, те! Фрикплей на Текен. И чакаме компанията, която правиха и въобще доброволците си ходим. Това беше. Аз само за погледнах на там и извън ще обръщам.